Марти? Я дай американската усмивка. Марти? Дай американската усмивка. О, какво? Дай американската усмивка. Но кой ти даде боичките? Една добра леличка, защото той слуша. И как правиш американската усмивка, я? Я покажи. Покажи, ще донесат една чинийка с грозници. Направи американската усмивка. Ма брадичката му струшица. Брадичката струхичка. Айде, чукнете се ви и двете, за да хвана. Закриваме.